Минчева, сега обръщаме поглед на изток с един изключително интересен събеседник. Той е един от най-популярните режисьори на политическа сатира в Русия, който е в Пловдив с най-новата си пиеса «Руски мармалат». Ще го чуете да казва, че политиците са болни хора. С Владимир Горфинкио разговаря Леда Светкова. Интересни заглавия режисирате. Не Ромео и не Жулиета, сега «Руски мармалат». За хората, които не бяха на премиерата, какво е руския мармалат? Що за постановка е това? Може ли да спомена още една премиера от миналия сезон, която аз направих? Много исках да направя спектакъл по текста на Конституцията на Руската федерация. Защото всяка конституция е мечта за щастлив и свободен живот. Това винаги е един документ, който е роден с огромно количество кръв и нещастия и пречупени съдби. Пиесата «Руски мармалат» е създадена от една от най-добрите писателки на 20-21 век – Людмила Улицка, един невероятно мислещ философ на нашето време. Тя е избрала теми и сюжети от Чехов и е пренесла тези герои стотици години напред. Може да ви върна малко назад? Как всъщност избрахте тази професия? Кога разбрахте, че това е нещото, което искате да правите? Знаете ли, света като че ли е пълен със случайности? Мен много ми се искаше, като всяко еврейско дете, да лекувам хора. Имах много роднини лекари. В един определен момент аз самия се разболях. Когато попаднах в болница, тогава бях тинейджър, на съседното легло до мен лежеше режисьор. Той вече беше на една почтена възраст, но ми каза една забележителна фраза. Слушай, хората с болни тела са много, но хората, които имат души на инвалид, са значително повече. Само че това не се забелязва. И да лекуваш душите на хората, като постигаш това чрез способите на изкуството, е много по-интересно. Добро утро, Мария Яковлевна! Когато бях малък, дядо ме заведе на гробищата. Гробището е едно забележително място, от което не бива да се страхуваме. Трябва да разберем, че животът има край. Аз като последовател на моя дядо, с главата и сърцето си вярвам, че ми предстои един друг живот. Но този живот има своя край. И трябва точно да се разбере. Дори едно малко момче трябва да знае, че всяка секунда е неповторима, че ако днес той е проспал или не е съумял нещо да направи, той не е мъж. Точно на гробището действително виждаш колко е краен живота. Аз лично се зареждам с оптимизъм, защото разбирам, че не си губя времето. Разбирам, че само един радостен човек, който не живее с потиснатост, депресия, на него ме се усмихва съдбата. Именно в този момент аз много искам да работя. Ако стана президент, един от първите закони, които бих издал, е да обявя национален ден за размисъл за живота, но на гробищата. Като споменахте президента, познавате ли президента Путин? Слушайте, аз съжалявам всички политици. Тяхната работа е много нещастна. В тази работа ти не можеш да бъдеш щастлив. Работа така мъчителна, да мислиш за онези неща, които не са свойствени за човека. Един човек да отговаря за милиони, това не е възможно. В края на краищата всяка власт деформира човека. Положителни чувства у мен може да създаде само човек, който бил много малко във властта. За мен това са болни хора. Те са нещастни. Аз към тях се отнасям като към тежко болни хора. Отговорих ли ви на въпроса? А как виждате Русия днес? Знаете ли, аз мога да видя Русия само от гледна точка на своята специалност. Последните събития, свързани с арестуването на много скъпи за мен хора, Малабровски и Серебренников, театралните дейци, за които каквото и да ми разказват, че ги подозират в икономически нарушения, аз със сърцето си вярвам, че това е лъжа. Аз виждам как човек е арестуван на снимачната площадка. Това е една част от ужаса. Така се борят в целия свят само с хората, които не са съгласни с техните мисли. Кажете ми поне една съдба на велик творец, който е бил щастлив в Русия. Такава ни е земята. Обязателно първо ще убият, а после ще кръстят на теб кораб, ще ти издигнат паметник и ще те възхваляват. За съжаление, за огромно съжаление, руската история трагично се повтаря. Това е много тъжно.